birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Атанас. Браво! Духай свещите! Духай! Бързо! 1, 2, 3, силно! Долу Силно! Давай, наведи се. Наведи се. Браво! Бързо, бързо! Давай. Браво! Браво! Happy birthday Влади to я задухнена. Кой е това? Буй. Ама Ще папа ще буи? Да. Това ще издеш на буи. Ще дадеш малко на бабите? Папа и това. Хайде си. Може ли аз да хапна това? Можеш. Ето това. Папа бои. Заповядай. Happy birthday Вземи to лапичката. you. Тарля, дай една целувка, Тарля. Дай една целувчица. Тука, гледай тука. Дай целувка. Айде ви. Пупо, целувка.